Обичаш бизнеса си, но често не успяваш да стигнеш до същественото. Губиш часове за отчети, следиш за какво и колко харчат служителите, бориш счетоводни несъответствия, търсиш достъп до средства и куп други несвойствени дейности. А има лесен начин да се освободиш и да получиш моментална отчетност, контрол върху разходите, лесно счетоводяване, достъп до средства, време за важните неща за теб и служителите. Visa Бизнес карта е решение на много неудобства. За всяко юридическо лице, за еднолични търговци, за упражняващи свободни професии. Ето как да я получиш. Попитай в предпочитана от теб банка. Направи разплащателна сметка, ползвай картата като собственик и упълномощи служители. Издай карти за ключовите си служители, които често пътуват, купуват материали за фирмата и оперират с пари ежедневно. Хиляди малки и средни предприятия в България вече се убедиха в предимствата, които им дават Visa бизнес карти и осъществиха 3 милиона транзакции. Размерът на изразходваните средства с Visa бизнес карти достигна 145 милиона евро на година. Само за 4 години ръстът на издадени такива карти е 70%. С удобството лесно се свиква.